Проектът се реализира с финансовата подкрепа на културната програма за българското председателство на Съвета на Европейския съюз на Национален фонд Култура. Общата му стойност е 20 000 лева и предвижда организирането и провеждането на еднодневен празник на хляба, който ще се състои на 19 май на площад Свобода. За нас хлябът е един културен символ, разпознаваем от всеки човек, защото за нас хлябът е културен код, който всеки българин създава усещането за национална и регионална принадлежност, идентичност и значимост. Експерименталните работилници обхващат отношението на хората от Добруджа към хляба от праисторията до наши дни. В работилница Съвреме акцентът е приложно изкуство, създадено от основните съставки на хляба, брашно и вода. Това, което е най-важно за нас, е да обърнем внимание на младите хора, на обществеността, която ще бъде предизвикана да участва, да разгледа, да види нашето културно наследство, защото то е изключително богато. Освен в работилницата, всички желаещи могат да се включат и в флашмоб да замесим заедно, чиято идея е, че общото благо може да бъде постигнато само с колективните усилия на всеки един от нас. В програмата са включени още музейни квест-турове и тематични посещения в галерията.